Видях много контрасти долу в кадрите, които си подготвил. В смисъл черно-бяло и цвят, цифрови снимки и филм, красиви жени, просеци, мода и улицата, такава каквато не е много лъскава. Това е твоето търсене? Търсиш сблъсъците, търсиш контрастите или... Ми аз не че ги търся, в смисъл... мацките, които видя долу в изложбата, е това, което правя, за да стана богат и известен. Смисъл, не казвам, че не ми достава удоволствие да го правя, защото ми достава удоволствие, адски приятно и... снимайки модна фотография вече няколко години, си промених много целия подход към цялото, към това нещо, модна фотография, защото в началото мисля се нещо фалшиво, изкуствено и такова, което няма много причина да съществува. В момента, в който почна да го правя, по неизвестно време, и започна да го оценявам като някаква форма на изкуство, което не е задължително да свързана с реалността. А пък стрит фотографията и просъците, и баричките, и дяло себе, с това, което правя за... Да, всъщност само единствено за кеф и за удоволствие, защото аз всъщност като фотограф започнах занимавам с фотография, защото това ми беше интересно, бяха интересни хората и лицата им. Аз почти нямам кадър без човек. Всъщност, понеже аз реално те следя от няколко години, даже може така, колкото е нескромно да звучи, ама така хванах твоето израстване още взето в фотографията. И определено ми направи впечатление, че никога не се отказва от човешките лица. В смисъл, наистина лицата ти присъстват навсякъде. Това, което ми харесва, наистина да снимам. Даже преди малко забелязах един от кадрите, който на мен ми е любим, и той е твой доста така стар кадър, може би, на няколко години. Това е един човек, който даже мисля, че ти беше разказвал някъде историята на този кадър. А, да, сега за кой кадър говориш. Да, аз всъщност много се чудах дали да го включа този кадър, защото той е доста по-стар от другите. И в миналата ми изложба пък имаше един друг кадър от тази серия. Затова много се колебах дали да го включа, но реших, че е по-добре да го, защото при него пък контраста е съвсем, в смисъл контраста между този кадър и това, което правим обикновено и обичайно, е много по-голям. Смисъл, това е вече съвсем под другата крайност на лъскавите маски, при които няма нищо естествено в цялата работа. Със сигурност, даже може би всъщност ако наистина тя историята си личи, поне в очите на човека. Но мене ми направи впечатление тогава, когато беше разказал всъщност как си снимал кадъра, че е било едва ли не случайно, ти си разбрал в последствие всъщност защо да, човека тъгува. Тя историята беше много драматична. Тя беше драматична по-своему, но на мене ми повлия много, защото ние бяхме кога, някъде в Гнезди от град, бе някъде долу по турската граница. И беше някакъв тип пленър, 2006-та мисля, че стане, 2006-та, 2007-та, 2006-та. И бяхме много дана, примерно стотина фотографа. И трябваше да ни заведат в крепостта Маточин на Заложи, която е в ничията земя между Турция и България. И за да стигнеш оттам, трябва да изчакаш в едно село, да те вземат граничарите. И ние бяхме в това село, 30 коли керван, и седим и чакаме долу граничарите ни вземат. При което трябва да се чака примерно половин час, един час. Аз излезах от колата и почнах се размотавам да ни се търся нещо интересно да снимаме. И в един момент видях, то беше рано сутринта, примерно 10-11 часа. И виждам въпросния на човек, който очевидно беше много пиян. Да се подиграше такъв по улицата. И в 11 сутринта пиян човек, да посточне сред Мегдане, само пияница се разхожда. И се говори нещо, когато се повтарям, аз съм далеч, аз не съм дълъг обектив с 200 мм. И не го чувах изобщо по-добре. Но виждах, че плаче, бърши се на очите и говори нещо. Направих му няколко кадъра, след това се приближих и го чух какво всъщност казва. Той повтаряше момчето, не трябва момчето да бъде, се бърши се на очите. Тогава пристана да го снима с тъста. И се почувствах гадно. Няколко пъти ми се случва така, се чувствах гадно и после се чува аджиба тия снимки, дали е морално окей да ги използвам, дали е окей да изобщо да ги имам и така нататък. Като гледаш кадрите на някого, веднага мога да разбереш какъв тип човек е. Както аз съм изключително разбалансиран, дори съм винаги с главата в облаците и може да контакт с реалния свят, нулев до минимален.
или съм винаги или горе или долу. Няма съм предложение. Това си личи в кадрите, иначе поне аз така мисля, сякато ги погледна вече от дистанция на времето, неща, които са по-стари. Ние съм се откъснал малко от тях във времето. Виждам това нещо, най-малко тези силните контрасти, които са почвам лека по лека да ги изоставя. Няма полутонове, всичко е черно, бяло и изгоряло и затворено. Не знам, предполагам, че това е доста показателно за това като човек. В смисъл, гледайки кадри на други хора, които познавам и близки му приятели, които снимат, всеки от тях е по-лошо за характера, защото говоряки за фешън нещата, там също има там са двете, нали, двата потока, двете различни неща. Едните са такива като мен, които не могат да се знаят, защото аз не мисля да се различа някакъв креативен човек, защото не съм, в смисъл, идвам от друг бекграунд, аз съм политолог, нали, и да биш полубанкер, ако за два месеца опит мога да се каже, че е нещо и международни някакви такива неща, които бяха съвсем. Аз никога през живота ми не съм преди 2006-та цената, не ми е минало изобщо през глава, че мога да занимавам с нещо такова. Интересни са ми историята, но аз за това и като почвам да снимам с тия портрети и хора на улицата, защото и всъщност в интересни, в началото, когато снимах само това, аз прекарах повече време, говорейки с тия хора, отколкото снимайки. Vanity, my favorite sin.